Здравейте! Здравейте. Трябва ми якенце за йоркширски терен. Добре. С домашния любимец ли сте, или? Не. Ами най-добре, честно казано, да дойдете с кученцето, да пробвате, да премерите. Аз знам колко е голямо и толкова. Добре. Мъжко, женско, цвят, нещо предпочитание. Розово. Това харесва ли? Дали ще е подходящ размер? Не, това е много голямо. Добре, по-малко ще ви дадем. А това харесва ли ви? Ами да, това е по-мъничко, по-добре изглежда. Добре, него ще взема. Добре. 2 hours later. Здравейте, оказа се, че е малко. Аз ви казах, че ето толкова ми е голямо кучето. Отново ли е малко? Да. Аз ви обясних, госпожице, да дойдете най-добре с домашния любимец. Ами, ако желаете, може да влезете тук и да се изберете. Да, най-добре. Подходящ. Аз най-добре си познавам кучето. Това не. Това не. И това не. И това не.